Радваме се. От колко години не са отпущени тия шапки? 25 години. 25. 25 години. 25. Се вървяха, водите текаха извън там почвата. Извън канализацията. Любовта на Бога помисли за това нещо. Да, това е Господ. 100% това е Исус. Невъзможните неща е работа на Бога. Амин. Възможното в нас. Кое е възможното? Ставай да работиш. Алелуя! Невъзможното! Той винаги прави невъзможните работи. Той никога от нас не иска нещо, което не може да направим. Никога. Така е. Той винаги иска нещо, което може. Той каза, почвай, но той днес. Амин. Първо се помоли. Мите, къде е той? Вътре! Нали се помоли? Какво каза? Ако се помоли, може помоги да се отвори. Ги да, там си ли вече бе? Невъзможно вече, а да? Това е благодатта на Бога, скъпи приятели. Айде! Грижата на Бога и на църквата в град Казанак. Църква, даром сте приели, даром давайте. Той е същия любящ Господ. Той винаги обича хората. Църквата това е, църква да бъде помежду хората. Само отделено от греха. Това е еклесията, църта на еклесията. Отделени от греха, но не от хората. Бог остави небето да дойде на земята. Никъде да бягаме. Ще провеждаме семинари, богослужения си имаме, няма проблеми, евангелизации, но това е нужда. Когато за да живеят, трябва да бъде спасено от цялото това положение. Амин. И това ли мотивира да бъде помощ? Благодарим на Бог, Бог ми за всяко нещо. За правилните хора, за финансите, за всяко нещо. И на вас, които все се молите и помагате, това е за славата на Бога. За всички да се радваме. Amen. You can...